Здравейте, драги зрители! Аз съм Андрея Бандулова и това е една много, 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 много абстрактна прогноза за времето. Здравейте, аз съм Георги Божедански. Здравей, Георги! Здрасти! Така, здрасти. Започваме с районът на Стара Загора. В Стара Загора ще бъде 7 градуса, но ще се усеща като 3. В района на Кърджали 0 градуса или колкото температурата телесната на бившата ми приятелка. Хубавото е, че по Черноморието се очакват страшни жеги и много купони. Но, драги зрители, това след няколко месеца само. Андрея, попитай ме от кой град съм аз. А ти си от Велико Търново. Точка. В Велико Търново температурата ще бъде 4 градуса. Разбрали се? Разбрали се? Усети се намек. Много е забавно. Аз съм зрител сам, да. Слушам, много интересно. И в София по някое време очакваме да бъде, да ви чуя всички. Жега! Жега! Центъра на София! Плевен 4 градуса. Плевен под нулата. След това ваше изпълнение. Здравейте, колеги, добре дошли. Здравейте, много сте сладки. Ние сме много сладки и вие бяхте много сладки, трябва да призная. Едва ли има жена Анди, която да не знае какво е да са обявени 20 градуса, да се усещат като 5. Но, рей, стига, не яш декора. Да, още не е свикнал новия ни панелист и малко така унищожава декора, но само за сега. Днес обаче е много специален празник, за това сериозно го казвам, за всички метеоролози. Така че, честит да ви е празника. Чакаме от вас малко по-хубави новини. Напоследък нещо не ме радват новините на метеоролозите. Гери, мила, прегръщам те, честит празник. Много благодаря, честит празник на всички от Националния институт по метеорология и хидрология, на Анастасия Стойчева, Анастасия Кирилова, Краси Стоев и въобще на всички, които ни помагат в тази професия. Може ли да чуем една по-реалистична прогноз? Може ли да ги изгоня там? Да. Ами айде да си ходиш. Попитай, ще ти взема хлява и хайвера ще взема. Няма да изимаш нищо, тя е от плевен. Така. Гледай се. Сега. Само виж как изглежда. То виж, някак си веднага буди доверие. Сега. Днес спират валежите. Браво! И след обед дори на места очакваме да има малко слънце. За кратко ще се появи. И след това пак вечерта от север. Така чакаме да има малко сняг. Температурите 2-7 градуса, обаче заради вашата духа силно и ще е студено. Защото разсърдихте времето. Да. Не заради друго, така че... Тя две седмици никога го сърдеше, добре, че дойде ти. И само да кажа, понеже все пак това съм аз, от неделя плюс 15 градуса, така че дръжте печено, гледайте на кафе до петък и след това от неделя вече може да се излиза навън съвсем спокойно. Да, надявам се от другия понеделник отново. Лошо, за да се дадат къщи да ни гледат. Особено между 9:30 и 12 винаги е лошо времето. Гери, идвай да се настаняваме по места, но искам да ти покажа нещо и на теб и на всички наши зрители. Прогнозата за времето може да е и готино поднесена. Ей, така като вас, чувство за хумор. Гледай сега твоя колежка в Гърция. Много е симпатична. Много. Ама между другото, името метеорология идва от гръцки. Може би затова така добре се справят там в Гърция. И от така име от душа им идва. Иначе празника се чества от 1961 година с една конвенция, която е подписана 1950 година, а най-високата температура, знаете ли колко е измерена? Не. 59 градуса. Аз мисля, че в Европа питаш. Браво, бе! 59 градуса, 22 година, в Либия това се е случило. Ама ние тук може да дигнем градусите и до 100. Така, ние със сигурност да. Да, няма чакай да им се сега даваме да се толкова. И аз. Така, много, много хубаво беше застанала Гери от към изток и Семи идва като застане от към изток, от към морето. Викам, на изток ще преобладава красиво. Много беше прекрасно. Сега, виждаме какво правят колегите зад граница, как си водят програмата. Аз внимателно наблюдавах всички ви. Мили, сега, аз не знам дали в ефир трябва да го правя това. Какво ще правиш? Намерих някакви неща в коридора. Гледам всичко наред ли ви е. Това е моя. Ох, Боже, това... Боже. И това е моя. Айде, това е моя. Това е моя. Момент само. Сега, това са рокли. Някой се е съблякал. Защо го казвам това? Ако някой от вас не го познава, аз бих искал да си тръгна веднага. Какво? Защото се опасявам да не се случи нещо като в Румъния. Какво се е случило в Румъния? Просто не знам, безумно това, което правиш. Виж,
Има още дрехи, бе, хора. Стига, не може стига, да се представите колко дрехи с... Вижте какво се е случило в Румъния, вижте. Вижте, ето, жената си води предаването, известна румънска водеща е това. Са, чак пък. И ето, Дибидюс, гола, облечена, потухла жена, влиза в предаването. Чакай, какво стана? Влезе гола с тухла и хвърля по нея ли? Да, това е известната румънска водеща Мирела Вайда, която води едно предаване там. И влиза една жена, облечена в само потухла, както казах преди малко, и си хвърля облеклото, демек тухлата, по водещата. Боже мой, това си стига, това е сериозно. Точно заради това искам да знам тези дрехи, чии са. Ако не са на някой от вас, предлагам да затваряме предаването и да си ходим, защото... Че това не беше инсценирано? Сега, момент, момент. Това не го вярвам аз. Значи, ами, вижте сега, тази жена, госпожа Вайда, водещата, много често е отразявала в своето предаване един инцидент, макар че инцидент е много така нелепо да се каже за това нещо. Една жена, сега ще ви кажа как се казва, Магдалена Шербан, през 2017 година убива една друга жена, като я бута пред влака в метрото. И госпожа Вайда я отразява много често и естествено, както може да се отрази една такова нещо. Лошо. И получава много често заплахи, та казва, че може да е свързано с това. Заплахи за живота си. Може да е свързано с това. Сега, обаче, румънският Спутник казва, че това според мен, според тях, да не според тях, е с акция дигане на рейтинга на предаването. Защото нееднократно тази жена е глобявана за неприлични средства за повдигане на рейтинга на предаването, понеже... Еми, значи Криси е права, че може да е... Абсолютно... ...привличане на вниманието. Магало, тук преди известно време един човек, ти не го видя, обаче един човек влезе тук от едно друго предаване. Беше се объркал, влезе си и си излезе. Ама гол ли беше? Гол ли беше? Не, не беше гол. Жалко. Не беше. Време имаше прогноза за времето и някаква дама, която не мога да кажа синоптичка, но правеше стриптиз. Даже по една от нашата телевизия беше. Не беше ли водеща на новини? На новини ли беше? Беде, да знам, за мен за време се ми идва в главата. Какви? Новините ти за време си мислил. Да. Колеги, за хубаво. За съжаление, трябва да ви кажа, да спрем и да ви кажа една трагична новина. Отишла си от този свят голямата актриса Татяна Лолова. Не. След боледуване, престой в Пирогов последните дни. Сега получавам информация от колегите от новините, че светъл и път си е отишла от този свят. Великолепна актриса. Не знам какво може да се каже в този момент, освен че едва ли има човек, който не обича Татяна Лолова от поколението на големите, истински големите актьори, за които всички страдаме, всички искаме да задържим повече тук. Един след друг сякаш си тръгват, което от една страна може да е естествено, но да си отиде такъв талант никога не ни се иска. Тя е била мой гост и е просто невероятна, великолепна и като човек, и като събеседник, интересна, различна. Тази усмивка, която палеше всички от сцената. Когато е била мой гост, ми е разказвала и неща, които са ме просълзявали и мен, сигурно съм и зрителите. Невероятна, светла и памет. Много изненадващо наистина, тъй като тя, въпреки че на 87, много се крепеше, но доколкото разбираме, била настанена в болница няколко дни от COVID. Много различна беше тя. Разбира се, главно комедийна стихия, комедиен талант, но тя имаше и много дълбоки, драматични, интересни роли. Даже един период от време играеше в театър София. Жалкото е, че според мен тя, като че ли е последното от това невероятно златно поколение на Стоянка Мутафова, на Калуянчев, още преди това си отидоха Парцалев. Между другото, тъй като в един квартал живеехме, всички бяхме в... живееше на моята улица. Персенк на долната улица бяха Стоянка Муталхова и Калуянчев. Не може да си представите, когато ги виждах, примерно, когато се връщат от представление в Сатирата и всички вървят по улицата, те и си говорят. Забележително, изключително, много дълбок човек беше. Точно това си помислих. Даре, има безкрайно добри български актьори, сигурно са много талантливи, но това е едно поколение, тези, които Криси изреди, гениални български актьори, които обичаха всички.
Да, едва ли има българин, който да може да каже, че не харесва Татяна Лолова. Това бяха истински всенародни любимци, както за малко актьори. Тя продължаваше да работи, тя продължаваше да работи до последния си ден. Тя до последно снимаше... До последно снимаше и до последно така се играеше и беше в тези среди. И може би точно заради това беше любимка на всички, защото така де, тя беше част от хората. Тя никога не се приемаше за голямата работа, за звезда. Тя сядаше на маса както с до Стефан Данаилов, така може да седне на маса и до съвсем обикновен човек и да си говорят и да е хубаво и да е забавно. Никога няма да забравя един от първите ми контакти с нея. След предаването Dancing Stars, което се излъчваше по Нова телевизия, аз бях участник в него. Още бях в началото на кариерата си и така, забавлявах се наистина на това предаване. Един ден ми звъни телефона, непознат телефон. Вдигам и отсреща чувам тази прекрасна нейна Бленда. Знаеме, не можем да я объркаме никога. И тя и казва, здравей, аз съм Таня. И към Таня, и обаче чувам вече, не мога да повярвам, че точно тя ми се обажда. И каза, момче, толкова съм впечатлена, искам да се видиме, хайде, идва и толкова. И се виждахме, много често се виждахме с нея. Една от последните ми незабравими спомени бяха преди 2 години на морето, заедно с нея и с мастера. Незабравима вечер. И двамата бяха живи и бяха силни, бяха, имаше толкова огън в очите им. Светла памет и наистина... Но това, което кажеш, може да го направи истински голям талант, творец, да се обади на млад колега, който и да го поздрави за нещо. По-скоро имам чувството, че младите хора мислят повече. Много го харесвам, а няма па да му казвам сега, ще ме дигна самочувствието. Аз в тази връзка искам да кажа, че тя не пропускаше театрална постановка и искрено се радваше на успеха на колегите. Където отида, примерно, на премиера, тя беше там. Факт, така е. Така е, на закрити премиери идваше много често, почти всичко, което сме играли, тя беше гледала и знаехме, че е вътре в салона, без тя да афишира, аз ще гледам, тя идваше, сядаше, гледаше. Ами мога да кажа само поклон, ще видим една реклама и продължаваме след това.